започва поредната порция спорт в ефира на ETV. Предаването ще видите. Футболистите на Хасково продължават похода към втора лига. Олимпия Ямбол отново победи Хасково. Сезонът в професионалният картинг спорт у нас започна на хасковската писта. Започваме с новините от футболните терени на Югоизток. Хасково се върна към победите. След нулевото равенство с Родопа, Саяна се наложи с минималното 1-0 над Несебър. В герой за червено-белите се превърна Спас Милушев, който отбеляза единственото попадение в мача. Така Хасково става само на точка зад Левски Крумовград, който през уикенда се наложи над Левски Карлово с 3-0. В среща от 23-ти кръг на 3-та Югоизточна лига Саяна Хасково прие набралят инерция в първенството Несебър. Гостите пристигнаха на ямача след три поредни успеха, домакините трябваше да се връщат към победите след равенството с Родопа в предния кръг. Публиката дошла на стадиона в слънчевия неделен следобед очакваше с интерес срещата. Феновете обаче трябваше да почакат още малко. Двубоят започна с половин час закъснение заради липсата на документ за наличие на охранители на стадиона. 30 минути бяха нужни, за да се реши проблема и главният съдия Карагерен да свири начало на мача. Още в първата си атака Хасково имаха шанс да открият резултата, но Васил Колев стреля над вратата на гостите. Домакините продължиха да налагат натиск, но до гол не се стигаше. Близо до откриване на резултата бяха Митко Плахов, Бейсим, Бейсим, Илиан Марчев и Спас Милушев. Но или топката минаваше на сантиметри от вратата, или стражът на Несебър Павел Колев спасяваше своя тим. През първата част Несебър не създаде нищо интересно през вратата, пазена от Тодор Малинов. Хасково пък имаха редица изгодни положения, но до попадение не се стигаше. Така футболистите се оттеглиха на почивка при резултат 0-0. Второто по време започна така, както завърши първото, с натиск на домакините. През втората част и гостите започнаха да гледат по-сериозно към вратата на червено-белите. При една от атаките на Несебър дори се наложи Тодор Малинов да показва класата си. Хасково продължиха да нападат, но до попадение така и не се стигаше. Павел Колев крайна сметка капитулира. След малко повече от час игра Спас Милушев получи страхотен пас от Ефей Али и на празна врата не сгреши, давайки аванс със своя тим. Крайна сметка това се оказа единственото попадение в мача. Хасково записа трудна и много важна победа, която остави отбора в битката за класиране във втора лига. Саяна е с 56 точки с една по-малко от Левски Крумовград, който през уикенда се наложи над Левски Карлово с 3-0. В друга среща от 23-ти кръг Димитровград спечели с 1-0 срещу Дубала на Локо Пловдив. Синьо-жълтите са на 8-мо място с 29 точки. Пловдивското Локо пък вече е на последното място. От дъното се измъкна Розова долина. Казанлъчени продължават възхода си през пролетния полусезон. Розите записаха пореден успех, този път с 0-1 на Дубала на Берое. Така, тимът от Казанлъко стави зад себе си именно вторите отбори на Берое и Локомотив. В останалите срещи от кръга Атлетик загуби с 0-2 от Сокол Марково. Загорец се наложи с 3-1 на Тасеновец. Мачовете между Гигант срещу Карнобат и Борислав Първомай срещу Черноморец завършиха 0-0, а двубоят между Родопа и Ямбол бе отложен. В следващият кръг Саяна Хасково гостува на Карнобат. Мачът е на 2 април от 17 часа. Преди това Хасково ще изиграят още един двубой – зоналният финал в турнира за купата на Аматьорската футболна лига. Срещата е на 30 март от 17 часа на стадион Локомотив в Стара Загора. Колкото до програмата на 24-ти кръг на 3-та Югоизточна лига, на 2 април ще се изиграят още мачовете Ямбол срещу Димитровград, Локомотив срещу Загорец, Асеновец срещу Атлетик, Сокол Марково срещу Левски Крумовград, Левски Карлово срещу Берое, Розова долина срещу Борислав Първомай, Черноморец срещу Гигант Съединение и Несебър срещу Родопа Смолен. Арда победи Марица Пловдив в контролна среща. Кърджалици спечелиха с 2-1. Отборите на Арда и на Марица използваха паузата в първенствата на първа и втора лига заради мачовете на националните тимове и изиграха контролна среща. Двубоят се проведе в Пловдив. В проверката Стамен Белчев не можеше да използва националите Алекс Петков, Давид Кики, Христо Иванов и Георги Атанасов, като на тяхно място бе взел няколко юноши от клуба. Преди почивката футболистите на Арда създадоха няколко положения за гол, но такъв не бе отбелязан. Резултатът бе открит след паузата. В самото начало на втората част Румен Руменов даде аванс за гостите. В 61-та минута Милен Тенчев възстанови равенството. Победният гол за тима от Кърджали отбеляза Иван Коконов. Капитанът се разписа в 71-та минута. В стартовия състав на Арда попадна хасковлята Петко Ганев. В следващия кръг от първенството отборът воден от Стамен Белчев гостува на Славия. Матчът е на 2 април.
Олимпия Ямбол отново победи Хасково. Срещата от баскетболното първенство в регион Юг се игра в зала Дружба. Матчът завърши при резултат 71-95 точки. Хасково посрещна Олимпия Ямбол в матч от предпоследния кръг от редовния сезон на баскетболния шампионат. Домакините имаха да си връщат на съперника за загубата по-рано през сезона, когато Олимпия спечели с едва 2 точки разлика. Матчът обаче нямаше да е лесен за хасковли. Отборът на Олимпия бе влезнал в добра серия и заслужено заемаше първото място в таблицата. Матчът започна равностойно. Първата част се играеше точка за точка. След 10 минути игра, гостите имаха аванс от 1 пункт при 19-20. Интригата се запази през втората четвърт. На почивката резултата бе 37-41. След почивката баскетболистите на Олимпия показаха, че се намерят в по-добра форма от хасковли. Гостите взеха третата част 34-12 точки. Последната четвърт бе за Хасково, но това само направи загубата по-почетна. Матчът завърши 71-95 точки. За успеха най-резултатен с 29 точки бе Росен Иванов. 28 добави капитанът на Олимпия Йоан Христов. За Хасково Динко Христов реализира 27 точки, а Виктор Колянов 14. В други срещи от кръга баскетболен клуб 369 победи Атлетик с 181. Крелете на долината се наложиха на Тасеновец 82-66, а Хебър Пазарджик спечели с 113-72 срещу отбора на Рогош. В следващия кръг Хасково играе с Раковски, мачът е на 2 април в Асеновград. В зала Асеновец същия ден са и двубоите между Крелете на долината и Хебър. Рогош срещу Олимпия и баскетболен клуб 369 срещу домакините от Асеновец. В Будапеща започна Европейското първенство по борба за мъже и жени. В състава е включен състезателят на Димитровград Микяй Наим. Микяй Наим се осигури участие в двубоя за бронзовия медал в категория до 57 кг на Европейското първенство по борба в Унгария. Свободният стил спортист номер 1 на Димитровград за 2021 година стартира директно от четвъртфиналите, където допусна поражение с 9-6 от Али Абас Рзададе. Впоследствие представителят на Азербайджан се класира на финала и това позволи на Микяй да участва в репешажите за бронза. Националът не записа категоричен успех с 11-0 над испанския представител Леван Вартанов. Това му осигури участие в решителната среща за бронза. Съперник на Микяй в този двубой ще бъде грузиница Бека Бужашвили. През уикенда в Хасково си играха хандбални мачове. Младежите на Асти записаха 2 победи в последният кръг от националната лига. Последен кръг от груповата фаза на шампионата за младежи до 19 години Асти 91 посрещна тимовете на Чардафон и Академик. В първата си среща хасковли излязоха срещу пловдивчани. Домакините не оставяха шансове на съперниците си и ги победиха с 21-10. Последва успех и на Чардафон. И във втория си матч хасковли бяха класа над съперника. Асти се осигури аванс от 5 гола още на почивката, през втората част увеличи преднината си, спечели с 30-22. Треньорът на Асти Недялко Манолов остана доволен от играта на всичките си състезатели. С двете си победи хасковли се класираха на трето място в групата. Това не им позволи да се борят за медалите. За Асти шампионата за младежи продължава с квалификация за участие в турнира, в който ще се определи класирането от 5 до 8 място. Купа Гърков събрав Хасково част от най-добрите картинг пилоти на България. С надпреварата на практика бе дадено началото на сезона в професионалния картинг спорт у нас. Ето и класирането в отделните класове. В рамките на 2 дни Хасково бе домакин на открито състезание по картинг. Надпреварата стартира с тренировките и квалификациите. В първия ден се проведоха и 2 манша, по един в лява и в дясна посока. Стартове имаше в 5 класа, но заради по-малкия брой участници в джуниор и синьор, пилотите стартираха едновременно. Интрига имаше и през втория ден от състезанието. Такава обаче имаше не толкова за челните позиции, а по-скоро за останалите призови места.
клас КЗ уберителна победа взе Любомир Гърков. Той спечели и четирите състезателни манша. Шанс за второто място имаше Христо Искилиев, който обаче имаше проблеми в третия и четвъртия манш и остана на четвърто място. Втори успя да се класира Цанко Цанков, а трети Цветан Делчев. Специална награда получи Иво Симеонов, който участва за пръв път в официално състезание след повече от 30 години и прекъсване. Той завърши 3 от 4-те манша. В клас джуниор победата бе за хасковлета Кристиян Димитров. Той изпревари в генералното класиране Йосиф Тошков. В битката в клас синьор най-добър пилот бе Калуян Генов. След състезателя от Костенец се наредиха Димитър Данчев и Атанас Милинич. В клас мини 4 успеха в 4-те манша записа Христо Младенов. Победителят бе убедителен и при най-малките в клас мини БГ. Мартина Бонева срази конкуренцията, печелейки и четирите манша. Стоян Драгов завърши втори в общото класиране пред Емил Стойков и Добромир Дончев. За призьорите имаше награди, осигурени от организатора Гърков картинг клуб. След по-малко от две седмици ще стартира шампионата по картинг в България. Домакин на първи кръг от новия сезон Народната федерация е град Враца. Завършваме с новините от залата по бадминтон. Сестри Стоеве спечелиха международен турнир в Швейцария. Габриела и Стефани триумфираха в Базел, след като на финала победиха германките Линда Ефлер и Изабел Лохаус 2 на 0 гейма. С тази информация завършва Спортна зона. Вие останете с програмата на ATV. Довиждане!